Здравейте, казвам се Любомир Митов и съм част от екипа на Финансова свобода. Често хората търсят високоплатена работа или друга почасова с надеждата финансовото им състояние да се подобри. Повечето хора са принудени да следват един предопределен път, защото са заклещени в порочен кръг от финансови разочарования. Няма и как да е иначе, защото така са ни учили. Учи 11-15 години, получавай високи оценки и си намери високоплатена, сигурна работа. А ето и до какво води това. 50 часа в седмицата работим, 50 седмици в годината работа, 50 години работа е равно на живуркане или робство. 50% получаваме от нужните ни за живот средства и 150 лева пенсия, време е да си почиваме и да се наслаждаваме на живота. Позната ли ви тази система? Не ви ли прилича всичко това на един омагьосан кръг или матрица? За щастие ние хората имаме възможност да вземаме решения, като използваме разума си. Човешките същества могат да изберат дали да се отделят от стадото и да спрат да поддържават и следват система, която ги води към дългове, зависимост, а често и до пълна финансова катастрофа. Това, което повечето хора не осъзнават, е, че следват точно тази система и отварят познати врати, които водят до фиксирани заплати и работа, която води до абсолютна безизходица. Една от най-опасните и вредни мисли е всички така правят. Днес съществува система, която ви дава конкретна и гениална възможност, по която сте кандидатствали, а не някакви теории, идеи или съвети. Вие определяте кога и колко да работите, получавате достъп до нашето онлайн обучение, науката за интернет маркетинга и личностното израстване. Докато се обучавате, вие всъщност и ще работите, за което системата ще ви плаща. Имате абсолютна подкрепа във всяко едно отношение и по всяко време. Нямате никакви ангажименти към системата. Работите и се учите, когато на вас ви е удобно. Защо да се възползваш от тази феноменална система? Този въпрос има само един отговор. Нарича се свобода. Свобода от дългове веднъж и завинаги. Свободен от началници, следящи всяко твое движение. Свободен да не се нуждаеш от второ занимание, за да свържеш някакси двата края. Свободен да разполагаш с времето си, да определяш вакационната си програма. Свободен да осъществиш собствената си мечта, а не нечия чужда. Свободен от непрекъснатия стрес, причинен от многото работа и малкото пари. При кандидатстване днес получавате специален безплатен бонус – видеообучение, от което ще научите как, докато се къпете и си миете зъбите, ще ви плащат за това.